аз съм Стефан, вие сте с първи епизод на Контрабанда ТВ за 2014. В очакване на големия сняг, днес ще ви представим две якета на Volcom. Първото яке, което ще ви представим, е един от най-високите класове на Volcom, казва се Sync TDS. Якето е с изцяло подлепени шевове. То е с 15 000 мм воден стълб и 15 000 дишаемост. Интересното при него е патентованата технология на Volcom Thermal Defense System, която представлява олекотени термопанели, стратегически разположени на местата, които вашето тяло изпуска най-много топлина. Така тези панели задържат и поддържат тази температура и заедно с отворите за вентилация, които могат да се регулират чрез ципове, ви дават оптимален контрол върху вашата телесна температура. Другото интересно при якето е, че има маска, която е закачена за качулката, която е с възможност за замахане, също така може да се регулира. Има ръкавички, които са удобни за ръцете. Също така има и джоб за карта, който е в долната част на якето. И патентованата технология на Volcom за закопчаване заедно с грейката ZipTech, която е доста комфортна и не позволява снега да навлиза където и да попаднете или да паднете. Последното интересно, което може да кажем за това яке е, че има Stash Pocket, който е доста добре прикрит под Powder Gate. Там може да криете лакомства и стотинки, като органите на реда няма да намерят. Както винаги ще ви представим и едно по-евтино решение. Отново на Volcom, моделчето се казва Volume. То отново е с Powder Gate, с вентилация, която може да се регулира чрез ципове. Отвътре подплатата е изцяло поларена. Водният стълб на яката е 8000, дишаемостта е 3000, е с подлепени шевове на по-важните места и е готин избор за тези от вас, които са с по-нисък бюджет. Тези два модела якета на Volcom, както и всички останали, може да намерите като кликнете тук. Това беше всичко от мен и до нови срещи.